Вече в световната книга за рекордите има три ваши рекорда. Първите на българин. Да ни разкажете малко повече. Значи в тази книга има три, в други книги сигурно предполагам, че има и други българи. Но в Рекорд Сетер в американската книга за световни рекорди има само един българин. Нямаше дори България като страна там. Но в момента има признати три рекорда за 3-4-5 минути. Предполагам, че скоро ще излезе и за един час клякането. Бърза ли беше кореспонденцията с американците? Разбрахме, че не е имало графа българин, но вече срещу вашето име пише българин. Ами, аз просто се учудих как може толкова бързо да се реагира. Мога да направя сравнение с книгата Гинес, от която повече от 3 месеца вече нямам отговор никакъв. А тук хората реагираха веднага. Аз бях чукнал Беларус вместо България, поне по-близко малко. Веднага написах мейл, отговориха, нали, веднага вместо Беларус, както беше първоначално излезло в книгата, го коригираха на България. В падащото меню вече има и страна България. Сега да повторим, кои рекорди са ваши вече в Рекорд Сетер? За клякания, за колко минути? За клякания за 3-4-5 минути. И съответно книгата е много хубава. Значи веднага може да се види цялата история на всеки рекорд, кой е направил първият рекорд, кои са подобренията, кога са направени, и всички рекорди са с видеоматериал. Утре отново ви предстои предизвикателство, малко повече за него. Утре е 19 февруари. Мен ми направи много неприятно впечатление един клип, който видях за Левски, част от разпита на Васил Левски. В него той казва, че е на 26-27 години, което е много, много смущаващо за мен. Левски е най-великият българин на всички времена, съгласно проучването, което беше направено през 2007 година от БНТ. И като най-велик българин не може да не знаем поне колко е живял. Левски е живял 36 поне години вместо 26. Много характерно там и забележително е, че сумата на годините на раждането и на смъртта му е една и съща. Първите две цифри дават 9, вторите две цифри дават 10. И при раждането, и при смъртта му има много, още едно много характерно нещо. Числото 13. Левски е живял 13 000 дни. И затова аз ще се опитам за всеки ден от неговия живот да направя поне едно клякане, което е всъщност един поклон за всеки ден от неговия живот. Не може да се прекланяме пред Левски само в дина на неговото рождение и на неговата смърт. Една книга няма само за главна страница и край. По-интересно е самата книга, развитието на действията. И затова аз смятам, че трябва да се прекланяме не на последната дата от живота на Левски, а за целия негов живот. И за това са тези 13 000 клякания. 13 е и числото, което е между първото клякане, което направих на 6 и 19. 6 и 13 прави точно 19.